Здравейте хора! Както обичам да казвам всеки път във всяко едно мое видео. Така, днеска е 22 март. По принцип, отиваме да откриваме сезона. Така, вали. Нали, не е за севте. За втори път ще ме да откривам сезона на дъжд. Обаче с мен ще има човек. Ще си имам раничка. Сега отивам да зареждам. И като има втори човек при мен, така малко се притеснявам. Защото мокро е. Не е много топло, не е много студено. 7 градуса ли е, 6 ли е. Слънцето днес очевидно, ама очевидно няма да си покаже. И мисля само да направим градското и оттам да се отбием от групата и да не ходим до Бачково. Не ми се рискува при положение, че при мен има втори човек да взема да направя. Айде, карай, смръдло! Ари, и не ми се рискува при мен, като има втори човек, ама в момента отивам да зарежда мотора. Момчето ме чака на бензиностанцията. Сега. И на идея си нямам дали изобщо ще идем да караме. Но много ми блъска в каската дъжда. Ако не, отива, оставя си колата пред нас. Прибирам мотора. Отивам, взимам... Какво правиш, бе? Отивам, взимаме колата и си правим някакви разходки в града. Не е приятно в дъжда. Сам, камо ли, ако има някой с теб. А ако чувате вятъра малко повече, е защото тази хубавата стойка за камерата ми се отлепи. И ние я направих. Не можах да си намеря втория комплект лепенки. Майко, отвратително. Не можах да си намеря втория комплект лепенки и сега съм с тия, където са с връзката, където се връзва. И може да фири в каската малко повече, защото не се затваря. Медиа мода по принцип, с който съм в момента, не е водоустойчив и се надявам да не му стане нищо от дъжда. Да се надяваме. Обаче капе, ама ще се намокрим. Сега ще видим. Подкокоросват ме моята групичка от село. Айде, няма да вали, айде, няма да вали. Аз ми разправям, че вали. Ама те, хората им се кара. Аз вече карам от, да знам, от един месец, отколко съм го изкарала мотора, в дъжд, в минус по едно време се случи да карам, който не беше едно от най-умните ми решения. Просто вечер след работа, защото в Кичука, като ида в залата и е нещо страшно, трафик. И не мисля, какво правиш, бе? Какво правят тия хора? Той е някакъв дедо. Не ми се рискува, нали? Рискува. Не ми се имам да херца с колата и с трафика. Обаче, не за мотор няма да става. Ти няма ли да пекнеш днеска? Манинко само. Айде, брат. Айде, че не ми се спира. I'm coming. Тук доста е мокро. И вчера си мих мотора, мамка му. Мих си мотора, тук геолове има. Чичо Ваню. Той сега като види, ще ме пита дали съм адекватна. Свиручка. Какво става, Чичо Ваню? Как може така? Някой с някакъв мотор и като ми свири, аз дигам ръката. Какво е? Какво е? Нито виждам през каската, кое е? Това където ще да го продавам, още се продава.
Абе да видим, ще откриваме ли сезона, няма ли да го откриваме, че днеска се открива. Сега ще видим. Ще караме ли или няма да караме. Ами, е това момче с аудито, ще го взимам с мене. Ай, до 15 ще ги откараш ли? 15 евро, това с 30 лева, ало. То с мотор максимум му е бил зареждането 22 лева. Сега 30 отиде. И бахне главата, мама. Колко пари е този бензин, бе? 1,50. 1,50 мечус. Ой, как се хлъзнах. Чакай тук, на сухото. Ох. Така, да си платим. Снимам докато карам. Знаеш колко пъти обаче всеки път, като забравя да сложи камера, тогава става нещо тъпо. Дали някой ще ме секне или нещо друго. Ама сега ще държа, защото нали отиваме да открием сезона. Къде? На това. На Бачково? До Бачково няма да се стигне, мисля, ама ако е такова, няма да се кача на Бачково. Къде е Бачково? Ами те в града, където се обикаля и някъде ще отбие и айде, обратно. Няма да хода чак до там. Айде, че Чубаню, лека. Иска да очаквам моторист. Да. Заредихме мотора. Ето го моята дружка, моята раничка. И днес ще е така. Ще ни върви по вода като цяло. Айде, Марта. Ама то спре. То Руси е едно такова тъпо гадно. Това слънце от време на време пробва да избие навънка. Ама няма да е. Да гледам. Да си бутна визора, че ми влиза в очите. Трябва да има звук. Що да няма звук? Ще се чуе. Това там е център. Да. Едно нищо, едно кругло е такова. Един магазин, една аптека, един EasyPay и това е. Колко трябва да ходиш? Ами, да я знам. Едно заведение има, ама то май работи само като има някакви работи, а не постоянно. Я чакай сега, я се качи да видим колко ще ми натежиш. Качи се. Опа. Няма нищо, не се притеснявай. Бе, не тежиш толкова много. Добре, да. Чакай. Оп, готово. Добре, ама за раменете не. Да. Така, за кръста, за раменете, отпред ако искаш слагаш ръцете, за раменете не. То ти си достатъчно дълъг да слагаш краката долу. Удобно ли ти е? Щото такова? Щото сестра ми е като, тази седалка е неудобна. Я чакай. Ево, кача на стори и ще напиша бъди различна, заведи го на мотосъбор.
Така и аз това викам. Сега, Митко, идваме. Чакай. Той си замина. Кой ти пука? Аз знам къде да хода. Викам. Не. Айде, фащай се. Те. Тръгнахме си. Сега остана да стигнем без проблеми. Но аз малко ще му се карам да ме фане малко по-хубаво, защото ме държи едно такова, хубаво се притеснява, за свете се вози. Дано ли направим биля? Чакай бе, Митото. Тъй, фани се. Няма да шаваш много и това е. Надявам се и звука да ни се е прицакал нещо. Да си има звук. Отиваме към базата. Оттам отиваме на вагабонтите. Най-много се излупкаме така на някой завой. Ма няма. Защото не ми се спираше. После през къде ще минаваме, не знам. През някъде се ще минем. Митко нещо се забави. Иди. Сега докато свикна, че има някой с мен, майко, ще ми е малко зор. Малко е хладно сега. И с този шибан такова дъжд, то не е дъжд, то капе. Догачето. Нямам чуш, че заваля още повече. Се е видяло, ще откриваме имото сезона на дъжд. Утре, ако сме болни, няма да работим една седмица, макар че аз много се калих, откакто хода с мотора на залата. Ето ми е залата. Едната, хубавата, готинката зала. Айде, святкай. Дръж се. Го дедото. Бързи песни. Ако беше БСП, без ти страшни пенсии. Той дали... Фьориш ли нещо, брат? Ма гледаш, брат, да, много сме пили, ама ни пием. Ние пушим. Работа, фитнес, то и фитнеса вече е работа. Ела тук, Мите. Направо или насам? Направо. Давай. Митко вече кара мотор. Добре, Мите. Митко вече кара мотор. Вече не е със скутер. Сега е още по-опасен. Пазете се, Митко идва. Най-лудия. Много си го обичам това момченце. Охо. Оправяме се да ходим към вагабонтите. Ще ходим. Обаче трябва, виж, малко да са...
Мънинко, мънинко. Мара, бе. Не те знам кой си. Ама пак капи, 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 капи. Това е групичка. Ето, виж, сега вече дойде един пистов мотор. Да, това е. Да ти изкараме на тебе един отвътре. Те се няма да проверяват за книжки. Това скутерчето. С него. Съм карал, това мой съм първо. Няма бе, стига, къде ще се фърляш? Това бе. Карам две категории. Ами, Браво. ако има такова, ако има регистрация. Да возим това път, другия път ще... Трябва да съм... Изкарвай я тая книжка вече. Айде бе, аз без книжка карах ти голяма работа сега. Почитам да се карам спокойно, вече не мога. Карал съм. После ще да разправи за мен. Да. Развили се спирачките ли? И моите се разсвириха. Кога би бързо? Ние сега откъде ще минаваме или не знаеш? Пак ли от тука? Ние малко по-бавно, че ме е страх с него. Да бе. Ай, чай го разгубявам. Да го разгубявам. Така ли? Що? Ще го боядисвам. Ще го боядисваш. Искам тук, това е резервуариш. Да се сваля пас тук, отпред по туни. Това не гол мотор, там пора. Драза ма неща, по-това за мадрази, гледай това матова такава. Кога изкара книжката? Нямаш? Браво! И аз така бях спокойно. Ето, видя ли? Няма книжка! Няма книжка! За какво е? Какво е така? Как книжката мотора не кара? Идем само ответ. Потом мотора зад ти горе. Ама аз им документ, че мотора пише, че е зад двете ти горе, ако му спрат там, документ не ме интересува. Документа банари, като го писаха зад ти горе. Така ли? И той има стикер зад две категория, ма го писаха А категория. Айде, дойдохме, направиха ни снимки. Айде! Дойдохме, бе! И наснимаха даже! Ей, хайбузата! Малката се вози! Аз сега ще да малко с каската да снимам, да не я махам. Малката се вози как? Ей! Дайте да обикаляме сега малко. Опа! Направихме ги тия каски, мазаляк. Такова искам. Ама и тая година, 2020 ли е, коя се води, не знам. По-са симпатични. Те са симпатични. Да.
Човек, да ти беше включено GoPro-то. Включено е! Много хареса ми. Човек, скараме къл и аз не можах да те позная. И там си искам какъв е той. Коста? Добре. И там много сме. А ние сега дойдохме тамана. Що не дойдохте сутринта, ние от село? Да обикаляме. Сега ще седа с камерата да снимам, моля ти са. А? Дотегне? Няма нищо. Аз и Африка много искам, а за там вече не ми стигат краката. Един човек ще да ми дава да караме такъв скутер, не ми даде. Да го пробвам, вика, като се качиш, вика, на това няма да искаш, на друга го кати ема. Да ми дадат да го покарам назад на малко. И Симпсън, че гледа какво е яко. И този зеленкия. Това е зеленкото, много ма кефи. Е такъв. ЦБР има два в Пирдоп. Ето е МТ-то. Ама това е седмичка. МЗ. Да. Е такова едно. Гледай какво е. Индианът. Малко за чупара. Малко, ама тъмън е. Да, бе, аз смисъл по-леко ще. Е, такова бих се. Да. Ама не съм секретарка. Това е сигурно. Догачето. Това малкото ще се изръси някъде. Как пукат. И децата се радват. Той не му позна. Да. На един приятел баща му.
Именно на тоя спишката на главата! Да! Димчо! Клуб 125. Здравей, бебче! Да го заведеш на среща на мотосъбор. Как е, а? Бъди различна, заведи го на мотосъбор. Не го води някъде другаде. Много публика имаме. Много публика имаме. Юху! Покрай нас само момичета. Момиче, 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 момиче. Покрай нас само момичета. Момиче, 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 момиче. Даже са два дрона. Виж един къде е горе, виж този другия къде е. Те могат назад да имат. Сигурно. Ще светнеш ли днеска да те видя доколко батерия си? Че може батерия, бе? Да. Бип!
Много са, бе. Hello! Много жени има. Евалата, колеги. Вум-вум. Дядо ти! На дивана, караш. Его му това. Свършиха! Ай го там лудия с триколката. Бяха, бая си бяха. Аз викам сега пристука и към града. Че то нагоре ще е страшно. Здравей, Булка! Здрасти! Те хората махат. А по принцип не, да. Не, аз гледах инструкция. Нищо не разбрах по инструкцията и поснах няколко клипче в интернет и го гледах около 7-8 пъти, за да мога да схвана реално какво трябва да направя. Аз почнах да го правя, смисъл, нали той ти показва и аз паузирам това и мушкам от тук, от там да разбера какво става. Тя, моята старата беше с уния, с зъбчетата, където са джътка. И то сигурно, като я фанеш така и натиснеш малко по-силно, тя ще излезне. Да. Чак само да го свалям. Опа, ние се разходихме тук, сега ще идем да ядем. И след това ще се превърнем до нас, че гледам на бачко хората, къде се качвали сторията, вали и май е страх да ни дойде насам. Пък не ми се мръзне. Да идем да вземем колата и да видим какво ще правим. Айде! Камон! Няма нищо! Не ти е за сифте днеска. Не ти е викам за сифте днеска да ми спихакаше на глава. Ох, колко е готино да си с мотор. Колко е готино, викам, да си с мотор. Няма паркинг, няма нищо, да. Какво, защо дойдох? Бокта много рязко излизна. Метай се. Айде. Наядохме се. Кой, защо изписа втора скорост първо? Сега тя ми на природонаучния музей. Чанчишки, манчишки е затворено. Да видим сега на природонаучния там, къде ще успеем да спрем. До природонаучния. Ще видим сега къде ще спрем. Аз спирах по принцип в една градинка там. Буквално в градинката спирах. Обаче си е хладно вече. Или ми минаме ръка за всичко. И сега както се наядох, се затоплих заведението. Сега ми е хладничко. Оп. Супер! Ох, няма да ходим да вземем първо колата, защото
Природно-научния музей до 5. И докато идем да я вземем, докато тръгнем, то стана Коледа. Сега е пристука. Ще минем набързо. Да се чуда точно откъде да минем. За по-лесно. От тук наляво ли, направо ли? Айде наляво. Карайте бе хора, то няма никой. Ох. Стой. Минем през центъра още един път днеска. Ох, хладничко си. Сега не знам батериката доколко ще издържи. Ако издържи до тук примерно, ще ви кажа чао предварително. Ако не умре батерията, ще кажем чао някъде преди да се приберем на село. Та така хора, надявам се клипчето да ви хареса, влогчето, нали, това сега е първото. И има още няколко от морето, които предстоят да бъдат качени. Просто ще кача това, после ще кача, мисля, че 2-3 клипа още от морето. Ще кача и тях. И се надявам за един успешен сезон и да покараме малко повече, защото нещо, карането миналата година не ми се получи така както исках. Можеше и още, нали?